Тема с продължение сега. 26 от 110-те кози, които бяха задигнати в Сливенско и ви показахме, се появиха. Да не би крадеца да се изплаша от действията и на властите, които се захванаха със случая, да започнал поетапно да връща животните в село Сборище. Това се чуди ми ние и кореспондентът ни Мартин Георгиев отново отиде при хората. Оказва се, че това са хора, които искат, опитват се да имат някакъв поминък. И това става почти невъзможно в момент, в който постоянно им крадат животните. Какво е положението сега с първата партида върнати? Здравейте, разплитаме мистерията около изчезналите 110 кози. Първо към Нетко Нетков, момчето, което ни потърси, 23 годишния мъж, който отглежда тези близо 300 кози, който алармира за изчезналите 183. 183, за да бъдем точни. Колко се върнаха и къде ги намерихте? Ми върнаха са 26 кози с две малки яренца. Отделно имаше три там, като са ги оставили. Чакалите или нещо са... Бяха там, ги намеряхме умрели. Полицайите ги намеряха умрели. Бяха оставени на подбалканския път, близост до пътния възел, до, на Сборище, където е пътния възел. До ли частично удовлетворение във вас, че се върна поне час? Да. За благодарение на полицайите от Сливен, на началника на полицията, имаше много работа, много бяха загрижени след... Добре, нека да разберем каква е тази мистерия. Тук вече имаме представител на полицията. Стефан Динков е началник на районното управление на МВР в Твърдица. Господин Динков, какво се случи всъщност? Разбрахте ли тази мистерия, как е станала? Не все още, работим по всички версии. Случай е много специфичен, все пак това са 110 животни и... Практическата организация на отварване на 110 животни е много трудна. Още повече съпоставена с следите, които са намерени, така трудно се обяснява. Просто трудно се обяснява. Сега, по отношение на намерените животни вчера, нали, се изказа предположение, че са подхвърлени. Към момента доказателствата сочат, че са пребивавали в района по-продължителен период от време. Тоест, дори да е станало някакво подхвърлени, за което аз така в дългогодишната си практика не съм бил свидетел никога. Плюс да ви разбирам, че има малко, може би, и безстопанственост. Козите са... Безстопанственост в никой случай. Ага. Безстопанственост в никой случай, защото хората се отглеждат действително животни. Те ги посещават сутрин и вечер. Все пак сме на територията на два обекта, регистрирани животновъдни, които спокойно ги оставят в продължителен период от време, нали, с години, вечер, без надзор, без охрана, което говори, че обстановката... Виждате ли следи от коли, от други хора? Спокойно. Имало ли такива следи от други хора, евентуално? Да, имало е. Следи от хора, не следи от автомобили. И към момента се проверява тези следи и първо се назначат експертизи. Но като цяло са към момента, нали, заключението не е, че в обратна посока на очакваната се намират тези следи. Още повече е доста нелогично, нали, ако разтварваш крадени животни, да го направиш в такава близост до главен път, в който има системно, нали, минават коли, можеш да бъдеш забелязан. Кражба? Или изгубени животни? Как можем да го обобщим? Възможно е да е компилация от двете. Твърде възможно е. Добре. Благодаря ви само за финал. Да погледнем и към кмета на Твърдица, който е тук. В секунди, господин Атанасов, имаше много обвинения към и вас, и към полицията, че много се краде във вашия район. Успокоиха ли се хората? Кажете си и вие. Значи, никога обстановката не е била толкова в такава светлина, в която беше представен. Зато и съм тук. Все пак не бива с лека ръка да очерниме труда на всички хора. Имаше упреци към полицията, че не си върши работа. Нямаме такава престъпност. Аз съм трети мандат кмет, такова нещо няма. В началото 2011-2012 имахме малко повече. Сетите се, 110 кози изчезнаха. Притеснени са хората. Нормално е. Аз съм израсъл с животни. Моите родители с това се занимавали. Разбирате ли? Наясно съм. Ние сме селски хора. 110 добитъка не се товарят как да е. Ето ги, да ги погледнем тук, вижте ги, тук някъде в едната ще са около 60-70, 80 да са. Значи на малък камион не може да стане. Благодаря. Ситуацията се е успокоила, това разбираме и от вас, и от полицията. Както сами разбирате, мистерията се разплита, може би половината са избягали, някоя половина са заградени от други хора, не знам. Те първо ще изясним целият брой къде е бил, но за сега 26 се върнаха. Въпреки че бройката не ни беше проблема, Марти, проблема ни беше бройката на хората с откраднати животни, а не бройката на самите не беше животни. Един...